Винаги съм свързвал образно мечтите и върховете, като нещо далечно и непостижимо, за което всеки ден от живота си трябва да правиш по нещо малко, за да го достигнеш. Да се усъвършенстваш безкрайно за тях, да имаш смелостта да ги следваш, да гледаш към тях със страст, да плачеш от мъка и радост. Но мечтите на човек не е необходимо да бъдат оправдани и обяснявани. Те са просто мечти. А върховете са най-красивото нещо на света. Винаги съм предпочитал новите върхове и новите маршрути към тях. Има нещо примамливо в това, всяка крачка пред теб да е нова и ти да откриваш начина, по който да я направиш. Колкото избраният маршрут е по-труден, толкова удовлетворението след това е по-голямо. Затова избрахме подобна цел за експедицията ни в Каракорум. Изкачване на 8000-ник по сложен технически маршрут в алпийски стил. За да успеем, трябваше да концентрираме всичките си усилия в един опит. Трябваше ни солидна аклиматизация и вяра в собствените сили, че на такава голяма надморска височина можем да преодоляваме сериозни технически трудности. Затова избрахме митичния Нанга Парбат, който фокусира в себе си всичко – трудност, височина, красота. Пътят към Нанга Парбат започва много ниско, от прашните и горещи селища в равнината. Тяхното еднообразие и монотонността на пътя нито за миг не предвещават срещата с планински прелести, които засенчват дори Швейцария. За изкачването се подготвяхме месеци наред. Тренирахме. Всичко имаше голямо значение. Всеки детайл можеше да предопредели успеха или неуспеха ни. Бяхме малък екип приятели. С Дойчин имахме голяма цел, но нашите приятели Тери и Теменуга, прияла да бъде лекар на експедицията, искаха да достигнат колкото се може по-високо на Нанга Парбат. Това беше тяхна мечта. А защо не и върха? Бяхме щастливи, че вече сме в подножието, в базовия лагер. Най-важното, бяхме здрави и се чувствахме в отлична форма. Молехме се времето да е с нас и върхът да ни позволи да го изкачим. Никоя експедиция в района не беше успяла да го направи до този момент. За първи път на експедиция се чувствах такова душевно равновесие. Затова допринасяше невероятната атмосфера в базовия лагер и в нашата малка група. Базовият лагер на Нанга Парбат предлага зеленина и комфорт, нещо, което не може да се види никъде другаде под 8000-ниците на планетата. Там денем може да се ходи по къси ръкави, растат цветя, бълбукат потоци, гонят се мармоти, пропускат коне. Може да се играе дори голф. И няма да е чудно, ако ние българите донесохме тази игра под склоновете на Нанга Парбат, въпреки че тук англичаните са били пълновластни господари близо век. Всичко това обаче си има своята цена.
Така от митичната река Инд, която се намира в подножието, до върха трябва да преодолем около 7000 метра, а от базовият ни лагер 4000. Това е повече отколкото да е нивелацията между базовия лагер и върхът на Еверест. Непрекъснато зареждаме и изпразваме батериите на уредите, които имахме. Компютър, фотоапарати, камера, музика, но постепенно и ние заприличихме на тях, защото се зареждахме в базовия лагер и се изтощавахме физически и емоционално на все по-големите надморски височини. До лагер 1 на 4900 метра, лагер 2 на 6100, лагер 3 на 6800, лагер 4 на 7300, щурмови и накрая до върха 8125 метра. Всеки път правехме совалка нагоре и надолу, изнасяхме сами багажа си, тъй като се отказахме от височинни носачи и кислород. А после слизахме в базовия лагер за почивка, т.е. за да презаредим батериите. Базовият лагер на Нанга Парбат притежава още една уникална особеност. От него като на длан може да се наблюдава всяко придвижване по Дилмирския или западния склон на върха и всички действия по маршрута носеше името на немските алпинисти Антон Кинсхофер и Зигфрид Льоф. Тръгваме от лагер 1 по снежния склон. Тук навлизаме в скалите, за да излезем в ляво на ръбчето, където е лагер 2. От лагер 2 в ляво по логичния път на ръба, директно нагоре, през десния от трите камъка, влизаме между двете серачета, за да изградиме лагер 3 в ляво до скалите. От лагер 3 се вижда една партия, която са направили германците. Обаче не се вижда нейното продължение, възможно е да са стигнали до там. Пътя ни минава над Церака, за да направим щурмовия лагер някъде тук, в основата на върховата пирамида в скалите. Тук по диагонален път по снежната ивица се изкачваме директно на върхът. Това е той. Голяма е обаче.
Името Нанга Парбат на санскрит означава голата планина. Той е най-западният 8000-ник на планетата. Особеност на върха е огромното му издигане над околните долини. Рупал от юг, Диамир от запад и Ракхиот от север. Разликата в височините от 7000 метра е най-голямата относителна денивелация на земната суша. Южната му стена се издига на 4500 метра над долината Рупал и е най-голямата в света. Впечатлението се подсилва от дълбоко врязаното корито на Инд. Върхът принуждава великата река да смени посоката си, да завие под прав ъгъл и да поеме своето 2000 км пътешествие към Индийския океан. Нанга Парбат има изключително положение не само върху географската карта, но в историята на алпинизма. Върхът е открит в средата на 19 век. А през 1885 година по склоновете му е направен първи опит за изкачване въобще на 8000. Оглавява го големия алпинист от златната епоха в Алпите – Албърт Фредерик Мъмери, и заплаща за своята дързост с живота си. Изчезването му, заедно с двама носачи от племето Гурхи, и днес се смята за една от най-големите хималайски загадки. Така е поставено началото на дългия списък от жертви на Нанга Парбат, заради който започват да го наричат планината убиец. На 4 юли 1953 година един от най-големите алпинисти на всички времена, Херман Бул, отправя дръзко предизвикателство към върха, като атакува сам. Маршрутът в горната си част е убийствен, 6 км дължина и над 1200 метра денивелация. Бул стига до върха на 4 крака поради изтощението. Но без кислороден апарат, без алпийско въже, без насърчаващото присъствие на партньор. Дойч най-после стигнахме под стената на Кингсхофер. Да. Това е самата истина. Нанга Парбат има изключително сложна структура от гледна точка на релефа. Когато човек се изкачва по маршрута на Кингсхофер, постоянно е притиснат от няколко страни между огромни скални стени, от които често надничат висящи ледници. Наклонът рядко е под 60 градуса, като или е леден, или скален. От 5900 метра до 6100 се изпречва един от проблемите на маршрута – стената на Кингсхофер. И двамата с Ники обичаме скалното катерене, но на 6000 метра то се превърна в сериозно изпитание на нашите нерви и издръжливост. Първата българска експедиция на Нанга Парбат е през 1990 година, а при втората, ръководена от Минко Занковски, Тончо Тончев достига сам до върха на 18 август 1993. От казаното става ясно защо Нанга Парбат изпълва мислите на всеки алпинист и събужда желанието да се справи с предизвикателството на този връх, който толкова трудно допуска някого до себе си, но още по-трудно го пуска да си отиде. Това е идеален връх. Невероятна комбинация от технически трудности и обективни опасности, която поставя на тежко изпитание желаещите да се преборят с нея и на която може да се противопостави само съвършена комбинация от алпийски умения и характер.
шире наляво. От пристигането ни в базовия лагер до изкачването на върха изминаха 23 дни. През това време изградихме височинните лагери и се аклиматизирахме. Съпътстваха ни ту хубаво време, ту продължителни влошавания. В лошото време, когато човек се колебае дали да продължи нагоре или надолу, спазвахме максимата: щом имаш план, следвай го. Дойч, вижда ли има лопата долу? Две корейски палатки. Може би малко дръзко отношение към планината, но решихме да изпробваме себе си на тази височина под 8000 метра, а не над нея. Имахме огромното желание да успеем. Ден първи на хубавото време, нали така? Да. Какво ли ни очаква в следващите 6 дена? Хубаво време. Дойч, как е самочувствието? Нормално. Няма да умрем. Гладната смърт е най-страшна. Абе, не съм много сигурен, ама докато има луканка няма да ни постигне. Това не е шанса да си направим палатка на лагер 3, иначе просто няма шанс. Голям етап обаче и тук на 6185 метра акциз. Акциз, бе. Над 6300 метра проблемите заедно с покачващата се височина се задълбочават и от дълбокия сняг. Именно този дълбок сняг беше причина две от експедициите да се разделят шанса да стъпят на върха. Нага Парбат е най-западният 8000-ник на Хималаите и в компанията му на десетки километри няма върхове, които превишават 7000 метра. Това е особеност, която обяснява ураганните ветрове, които често връхлитат масива, стоящ като първа преграда на пътя им. Финалният штурм започнахме на 3 юли 2006 година. Точно 53 години след първото изкачване от Херман Бул и завърши на върха на 8 юли.
Беше странно. Имахме прогноза за хубаво време, но от базовия лагер тръгнахме в дъжд, променливо време, облаци. Имаше и лек снеговалеж. Движехме се нагоре, но с тревога заспивахме в следващия лагер, който достигахме и се чудихме какво ли ще е времето в деня на штурма. Между лагер 3 и 4 ни се наложи да бием партина в тежък сняг и това ни отне цели 10 часа. И тогава за първи път нарушихме плана си и дадохме почивка в лагер 4 на 7300 метра, доколкото въобще на тази височина може да се почива. Но това беше глътка въздух за нас. Последните 300 метра до лагер 4 преминахме в непрекъсната опасност от лавини, без да има възможност нито да се осигуряваме, нито да заобиколиме. Това продължи до самия връх, където всеки трябваше да разчита основно на собствените си възможности да катери без помощта на партньор. И до днес ми е трудно да си обясня как при този штурм, продължил 20 часа, в хаоса на трудностите и умората не допуснахме грешка. Вероятно респектът, който всеки от нас тееше към планината убиец и вярата, че има някой над нас, успя да ни съхрани. Запомнил съм тази експедиция с изкачването, което направихме в пълен синхрон и съгласие със себе си. Всичко имаше своето естествено развитие и логика. В тези условия решенията се взимат лесно и в тях се вярва. След адекватно проведената аклиматизация с надежда за хубаво време започнахме штурма на върха. На върха, под чиято сянка прекарахме едни от най-чудесните ни дни. Теменуга, чувам, че натискаш комутатора, но не се чува нищо. Моля те, изправи се на по-високо. На 8 юли напуснахме щурмовият лагер в 1 часа през нощта. Пред нас се изправи цял един алпийски връх. Върховата пирамида е най-трудната част от маршрута. Остават цели 900 метра денивелация. Много опасен терен, без никакви възможности за осигуряване. Сега те чувам отлично. Скала и лед с наклон между 50 и 80 градуса. Ако се вържем с въже и единия падне, пада и другия. Затова въже няма. Странно, но факт. Има свръзка, но няма въже. Заедно бием партина, заедно прокарваме пътя, но всеки отговаря сам за себе си. В началото се пресича лавиноопасен жлеб. На места пробиваме вертикална траншея в снега. Това изцежда силите, които са ни така необходими за връщане.
Този връх се изкачва само от хора, които могат да поемат този риск. Това е участъкът, където са загинали най-много алпинисти. Падането е 3000 метра, през цялата стена до ледника. Човешките мерки и критерии за добро и лошо, за победа и поражение са неприложими за планината. Тя е безпристрастна. Тя не налага, а предлага правилата на играта. На нея принадлежи последната дума за всичко. Тя решава кога настъпва краят на една експедиция. Когато хората упорстват и се опитват да не се съобразяват с недвусмисленото отправените сигнали, да й се противопоставят и да се борят с нея, се случва най-лошото. Човек се връща обратно, за да има още един път,
за да има възможност за нов опит, за ново тръгване към върховете, които ще бъдат по местата си и след милион години непристъпни, безмълвни и загадъчни. И все така магнетични.